Kiss my fucking ass. Fuck, that's so... И здравейте хора, това ще ми е първият клип. Днес няма да правим нищо, само ще си направя една къща. Ще има поредици с модове. Може би и мой ФР ще участва. Нали така? Да. Добре. Не това. Аз в момента тук строя къща за виледжерите ми. Аз направя за себе си къща първо, че и после за виледжерите. Направих им 3 къщички тук. Едната е квадратна, другата е правоъгълна и третата е кръгла. Да се радват. Добре. Лагваме сега. До сега не лагваше. На мен общо ми лагва. Това само ще го направя... Не. На такива случаи слаймовете не ги обичам. Четири. Много яко лагне сега. Пет фокуса. Добре. Три къщи за 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15 виледжера стигат. Би трябвало да. Да не се гъчкат толкова. Сега ще направя някакви фермички тук. Добре. За да правя. До сега не ми лагваше. Всичко вървеше по вода. Имайте масло. Направо. Пък сега почнах да снимам и... 4, 2, 1, 3, 4. И пак. Добре. Защо толкова? Добре, мисля вече дано да е спрял. Дано. Ама надали. Тихо сега, че копирайт. Ще ми стрят профила. 3, 4, 5, 6. Абе, за какво ги броя? Направо. Ти. Три, 4. Фермичката ми е почти готова. Да беше станала на мод. Шетър мода да беше станал само. Ще го видим по-нататък. Ще го видим и него.
Със сигурност ще има и клипове на Самп. Също така и на Майнкрафт. На други игри не знам дали ще има, но предполагам. На Майнкрафт сигурно ще има. Да. Ако се дръпнем някоя нова игра, може и... Може и на нея да снимаме. Да. Може да се дръпнем Dragon Nest. Да, аз не съм я играл май. Играхме ли я? Не. Може да я стегля, да. И да снимаме на нея. Препоръчвам на всички, които... Препоръчвам просто на всеки да играе Dragon Nest. Много готина игра. Dragon City? Dragon Nest. Аз чух Dragon City. О! Колко са... Добре, само да видя колко секунди... колко минути. Така, още 3 минути имам. Записвачката снима само 10 минутки и спира. За това. Сигурно в този епизод няма да може... Не епизода ми в този клип няма да мога да довърша къщата, но в другия клип ще го довърша. Това е сигурно. Даже и може без да снимам да го довърша, не се знае. Ще почна и поредица на оцеляване с модове. Сега търся хубави модове, които може да ги използваме. Добре. Сега видим. Опс. Така, да довърша тук или няма да стигне времето. Това беше, хора. Ще се видим в другия епизод. Това състроението може да го направим като град. Не се знае, но. Това беше всичко от мен. Харесайте клипа, абонирайте се, коментирайте и чао!